Добро, възхитително утро, прекрасни хора! Защо да не насочваме енергията си към положителни неща? Защо да позволяваме на някакви невидими кръци на енергия буквално да изсмукват хубавата енергия от нас? И без това факторите, които наистина правят така, че да взимат буквално да крадат от нашата енергия, са толкова много в ежедневието, но много често ние го правим доброволно. Много често, абсолютно доброволно, отдаваме енергия, позволяваме тя да ни бъде открадната, отдаваме доброто си настроение, позволяваме то да ни бъде буквално откраднато и то с нашето собствено съгласие. Днес ще ти споделя три такива невидими крадци. Три невидими крадци, на които ти абсолютно доброволно се съгласяваш, а много вярвам, че това няма да е така, на които позволяваш всъщност да изсмукват, да отнемат твоята енергия и тя буквално изтича от тебе и буквално доброто ти настроение изтича от тебе. Едно от тези неща, за които искам да си поговорим днес, едно от тези три неща, за които искам да ти разкажа днес, това е така безмисленото желание да се обясняваш. Безмислената агресия. Това е една тиха мини-агресия, която наистина се е превърнала в нещо като национален спорт. Непрекъснато срещам хора, които имат потребност да се обясняват. Непрекъснато срещам хора, които имат нужда да се аргументират и наистина да влизат в безмислени спорове. Това буквално е нещо като национален спорт. Само си помисли колко често се случва. Сигурна съм, че най-вероятно ти се е случвало и на тебе. Аз самата съм преживявала такива неща. Виждаш нещо, което смяташ, че не е правилно и ти започваш да убеждаваш някакви хора, че това не е правилно. Знаеш ли, сега ще ти дам един много хубав пример. Много често срещам точно това, тая безмислена агресия. Много често я срещам в интернет пространство, например във Фейсбук. Едни хора, които отиват на някакви места и започват да обясняват на други хора как те не са прави, как не разбират правилно живота, как не възприемат правилно нещата от живота. Или, например, друго нещо, което много често съм наблюдавала. Хора, които гледат телевизия, гледат канал, който очевидно ги кара да се чувстват зле. Гледат предаване, в което нещата, за които се говори, очевидно ги кара да се чувстват зле. И тези хора буквално започват да спорят с телевизора. Това, ето тези начини, които много често ние правим, това е безмислено изразходване на огромно количество енергия. Ние не си даваме сметка. Толкова ли е трудно да приемеш и да приемем всички ние, че всеки един човек има правото да прави нещата в живота си по начина, по който той го харесва, по начина, по който той го разбира в момента. Все пак, всеки един човек в различните етапи от живота си има различни възприятия, различни разбирания, различни светоусещания и различни неща, които харесва и истински го вдъхновяват. Започни да приемаш. И още нещо много важно. Да, от една страна, всеки човек има право да живее живота си и да прави нещата си така, както му харесват на него. Обаче, от друга страна, има нещо наистина много важно. Ако нещо ти харесва, ако нещо те кара да се чувстваш добре, ако нещо ти дава енергия, ако нещо зарежда настроението ти, ако нещо зарежда с светли краски деня ти, отдавай вниманието си там. Разказвай за него на другите. Кажи на всички хора колко много това на теб ти помага. Така ти мултиплицираш тази енергия и всъщност тя още повече те зарежда. Ако срещнеш нещо в ежедневието си, което те дразни, което не ти е приятно, което по някакъв начин не съвпада с потока на твоята хармоничност в днешния ден, не стой там. Не си губи времето да обясняваш на някого нещо. Освен ако, разбира се, той не те е попитал. Това са две съвсем различни неща. Колкото повече стоиш там, колкото повече сам се ядосваш, толкова повече това доброволно ти ще позволяваш
да ти се краде от твоята хубава, светла, жизнена енергия. Така че това е нещо, което е важно да осъзнаеш. Не стой някъде, където не ти е приятно. Особено в връзките ни с хората, особено в социалните мрежи, особено когато става въпрос за това какво избираме да четем или да гледаме или да слушаме. Избирай нещата, които не ти харесват. Ако нещо не ти харесва, обърни се и подмени нататък. Освен ако, разбира се, някой не те е помолил за някакъв съвет или съдействие, това е наистина съвсем друга кауза и съвсем друга ситуация и казус. Но не дей да хабиш от твоята ценна енергия. В това време, в което се опитваш да убедиш някой в нещо колко е неправ, ти всъщност губиш от твоята лична енергия, ти губиш от твоето собствено настроение. И всъщност това го усещаш винаги на финала. Усещаш как излизаш от една такава безмислена битка, излизаш с ниска енергия, с ниско настроение, с ниско самочувствие, въобще в нискочастотния регистър. Дори когато си прав, не влизай в такива безмислени битки. Остави хората, дай им възможност да разбират нещата по свой начин. Няма нужда да влизаш в тези безмислени битки, защото те всъщност ограбват самия теб. Най-вероятно ти няма да накараш някой да промени своето мнение. Мисля, че ме разбираш много добре. Няма най-вероятно да накараш някой да промени своето мнение. Човек променя своето мнение тогава, когато той сам го почувства, тогава, когато той сам го реши. Но ти ще направиш така, че наистина да свалиш много в нискочастотния регистър начина, по който се чувстваш и съответно излъчваш от теб. Така че, в днешно време, повечето от нас, даже бих казала всички ние, що се отнася до контакти с хора, до социални контакти, социални мрежи, ти си човека, който има право да избира. Ти си човека, който има възможност просто да се обърне и да продължи нататък. Не влизай в безмислени битки, не влизай в безмислени спорове, не влизай в безмислени убеждения. Те няма да направят нищо добро за теб, а почти повече от 95% те няма да направят нищо добро и за другия човек, защото той не те е попитал. Но това вече е една друга тема. Така че едно от най-важните неща, което е истински крадец на твоята енергия, но ти не си негова жертва, ти си негов съучастник, защото ти доброволно позволяваш това да се случи. Това е това влизане в безмислени битки, тази безмислена агресия, която много често си позволяваме да проявяваме, когато искаме да защитим някаква собствена теза. На никого нищо не е нужно да доказваш. На никого нищо не е нужно, никого с нищо не е нужно да убеждаваш в твоята правота или в начина, по който разбираш света. Кажи си мнението, абсолютно безпристрастно, след това продължи нататък и не влизай в идеята да си размениш непрекъснато някакви реплики. Има едни хора, които се хранят от това всъщност. Говорили сме много пъти за тях. Това беше първото. Има още две, много съществени, които наистина по невидим начин ти взимат от енергията. Второто такова нещо е обидата. Ти сам позволяваш обидата да навлезе в теб. Това е, обидата е като една отрова. Какво се случва, когато ти се обидиш, независимо дали това е някой, който ти е казал нещо в директен контакт и разговор, или нещо, което някой ти е написал, намекнал, може пък дори да не си го разбрал правилно. Какво се случва, когато ти решиш да изпиеш тази обида, решиш да изпиеш тази чаша с отрова, както я наричат мъдреците? Ти всъщност създаваш една невидима нишка между теб и човека, който е отправил тази обида към теб. Без значение дали тази обида е отправена съзнателно или много често то е несъзнателно. Знаеш ли, от опита ми мога да ти кажа, че повечето неща, на които хората се обиждат, включително и аз, всъщност те са били абсолютно несъзнателни от другата страна. И ако хората просто седнат на един разговор и споделят своите гледни точки, тогава
Наистина, всъщност ти ще осъзнаеш, че човек изобщо не е имал това предвид, за което ти толкова много си се почувствал наранен и така вътрешно засегнат. Обидата е нещо, което ти сам създаваш, сам вливаш в самия теб. Обидата е нещо, с което ти сам създаваш една мислена нишка между теб и другия човек. И по тази мислена нишка, точно през нея, твоята енергия започва бавно и постепенно да изтича. Започваш да се усещаш все по-зле, все по-тъжен, все по-трудно можеш да се справиш с този негативен мисловен монолог, поток, диалог, който се случва вътре в теб. Все повече отслабва твоите защитни сили, все повече влизаш в един такъв омагьосан кръг, в един режим, от който усещаш, че трудно можеш да се измъкнеш сам. Обидата е нещо, което доброволно позволяваш да влезе в сърцето ти и да започне малко по малко да нарушава хармонията в него. Така че всеки път, когато се почувстваш обиден, помисли си за това, че ти си човека, който доброволно създава тази нишка. Ти си този, който доброволно изпива чашата с отрова. Ти си този, който доброволно приема този дар, който някой друг ти е подал, независимо дали това е съзнателно или не. И просто прережи тази мислена нишка. Имаме една много специална медитация, една практика, една от първите много специални практики, които създадох. И тя е точно изчистване на негативни преживявания и прошка. Тази практика винаги за мен е като един абсолютен еликсир, когато аз се почувствам зле, когато се почувствам засегната, когато усетя, че ми е трудно да се справя с някаква ситуация сама. Тогава аз винаги си взимам тази практика. Знам, че споделяли сте ми, че повечето от вас го правят, защото понякога човек трудно може да се справи сам. Тази практика, изчистване на негативни преживявания и прошка, точно това прави. Тя ти помага да осъзнаеш, че не е нужно да изпиваш чашата с отрова. Че това е нещо, което зависи от самия теб. Че това е нещо, което ти можеш да регулираш. Ти имаш правото да откажеш или да приемеш. Ти имаш правото да откажеш или да приемеш. Така че обидата, това толкова отровно усещане. Знаеш ли, аз бях човек, който много лесно се обижда. Аз бях човек, който много бързичко поемах и поглъщах чашата с отрова. И толкова пъти влизах в този много тъмен омагьосан кръг. Толкова пъти благодарение на такава преживяна обида, която много често в последствие осъзнавах, че дори не ми е нанесена съзнателно. Обидата обикновено се случва, когато човек пречупва през своята призма някакви неща, които той е преживял, и казаното или направеното от някой друг човек го пречупва през миналите си наранявания, през миналите си преживявания, през своята лична призма на житейския си опит. Много често това е лично светоусещане, което няма нищо общо със светоусещането на човека или нещото, на което ние самите сме се обидили. И когато аз започнах да осъзнавам това, започнах малко по малко да се освобождавам от нуждата да се почувствам обидена. Защото както и първата отрова, за която говорихме, както и първия крадец на нашата хубава енергия и въобще на енергията ни, така и този втори крадец, обидата, това са неща, които понякога ние правим по инерция. По инерция имаме нужда да се ядосваме, когато някой говори нещо по телевизията, например, което на нас не ни е приятно, вместо да сменим канала. По инерция избираме да се обидим, вместо малко да помислим върху нещата и в повече от 90% от случаите да осъзнаем, че това въобще всъщност не касае нас. То много често касае или наш предишен опит, или предишен опит на човека, който нещо ни е казал и с което ни е засегнал. Така че това са едни инстинкти, едни импулси, които много често ние правим по навик. Много често дори ние се отъждествяваме с желанието да се ядосаме, да се обидим и така нататък. Помисли върху тези неща и ще видиш как в момента, в който хванеш тази обида, в момента, в който си кажеш: ама чакай малко, това няма отношение към мен,
И аз не искам да изпивам тази чаша с отрова. Не благодаря, не, няма нужда. В този момент ще усетиш как обидата започва лекичко да спада, да спада, да спада и съвсем скоро ти ще имаш способността въобще да не я допускаш да идва тук и тук. Така че помисли върху обидата. И третия огромен крадец на настроение и енергия. Отново нещо, в което ти доброволно се впускаш. Отново нещо, заради което ти сам се съгласяваш. Това е лъжата. Лъжата към себе си, тази способност да се самозаблуждаваш и лъжата към другите. Дори не можеш да си представиш колко много енергия изтича през лъжата. Всеки път, когато ти излъжиш, независимо дали това е от онези невинни шеги, всъщност ти започваш да изхабяваш енергия, така че да можеш да запомниш онова, което си излъгал, да можеш да се сетиш в кой момент, когато отново разговаряш с този човек или отново си в същата ситуация, ти да повториш отново същата лъжа. Независимо дали става въпрос за лъжа към някакви външни обстоятелства или хора, или твоята способност и склонност да се самозаблуждаваш. Лъжата краде огромно количество от твоята енергия, от твоето настроение и от твоето желание да се чувстваш добре. Помисли за лъжата. Знаеш ли, това скоро си говорихме с моя партньор в живота, с моето прекрасно момче, с съпруга ми, че всъщност в нашата връзка едно от най-ценните неща е това, че ние сме абсолютно откровени един с друг от началото до край. Независимо дори дали на някого от нас понякога няма да ни е напълно удобно това, което ще си кажем, но лично за мен това е много по-правилният подход, защото аз съм имала и други взаимоотношения и съм си давала сметка колко много ми взима идеята, че аз трябва да запомня. Аз хич не умея да помня такива неща. По принцип лъжата не е нещо, което е присъщо на моя натюрел. И особено за хора като мен, и понеже знам, че и ти си много близък до моя натюрел, хора като нас, за които лъжата не е нещо присъщо, не е нещо, което ние сме култивирали в годините, и това е прекрасно, всъщност, на нас това наистина ни отнема много енергия, а и всъщност от лъжата няма никакъв смисъл. Само си дай сметка колко често го правиш. Казваш някакви неща, които ти дори не ги мислиш. Усмихваш се на някакви хора, на които въобще не ти е приятно да се усмихваш. Не можеш ли просто да станеш и да се преместиш? Не можеш ли просто да се опиташ лекичко да започнеш да промениш обстоятелствата? Не можеш ли просто да промениш отношението си към тези обстоятелства? Не да ти се налага непрекъснато да си кривиш душата. Искам да забележиш, това е една много стара такава реплика, която си чувал със сигурност от твоите родители и баби. Не си криви душата. Ето това кривене, за което става въпрос. Кривенето на душата е всъщност това изкривяване на енергията. Всяко изкривяване на енергията, всяко излизане извън теб, всяко излизане извън твоя натюрел, всяко излизане извън това, което самия ти си, твоята същност, твоята дълбока вътрешна същност, всъщност започва да изкривява твоята енергия и през това изкривено енергията ти започва да се губи, да изтича и много често благодарение на тези три крадеца, за които ти разказвам днес, хората просто си живеят месеци и години без да имат енергията, която да насочат към хубавите неща и градивните неща в своя живот. Помисли върху тези три крадеца на енергия. Наблюдавай се през тази седмица. Виж дали спонтанно не ги проявяваш. Ти самия ще усетиш колко много след всяко едно такова нещо енергията ти пада. Настроението ти пада. Защо просто не запазиш тази хубава енергия, това хубаво начало, което си поставил на новия ден? Медитацията, с която си започнал новия ден, аз лично започнах с благодарността и затова деня ми изглежда толкова слънчев и прекрасен днес.
Когато си положил началото на деня, когато си се погрижил за това да се чувстваш добре, да си в хармония в себе си, не позволявай на някакви такива кръци, които сам допускаш до себе си, да ти взимат от енергията. Защото вместо това можеш да насочиш цялата си слънчева, прекрасна и позитивна енергия. Вместо това можеш да насочиш към изключително прекрасни и градивни неща. Вместо това можеш да насочиш към това да накараш някой прекрасен човек да се чувства добре. Вместо това можеш да вложиш в твоите прекрасни проекти, които те очакват през днешния ден. Вместо това можеш да преживееш истински прекрасни, вълнуващи и вълшебни, и магични, и медени, и дъгични неща. Не позволявай на енергията ти да изтича между пръстите ти, не позволявай на енергията ти да се изнизва от тебе, защото това го правиш доброволно, това го допускаш сам. Мисли за тези, а по-точно наблюдавай дали тези три крадеца на енергия не ти взимат твърде много, много повече отколкото ти се иска да дадеш в тази посока. Не влизай в безмислени битки, не дей толкова лесно да поемаш обидата, и не дей така лесно да пускаш някакви неща, да излизат от устата ти, които всъщност ти знаеш, че не са верни. Защото това наистина са три неща, които не си струва да имаш в себе си, да допускаш в себе си. Или, ако трябва да го кажа с други думи, това са три неща, които всеки път, когато откриваш, малко по малко започвай да смаляваш тяхната сила. И да, малко по малко започвай да смаляваш тяхната сила. И тогава ще започнеш да откриваш как имаш все повече енергия за хубавите неща, все повече енергия за удори, все повече енергия за това да направиш нещо щуро и прекрасно в твой възхитителен ден, който те очаква. Точно такъв ти пожелавам да бъде деня. Сега ти предлагам да се огледаш наоколо. Сега ти предлагам да откриеш колко много повече хубави неща имаш около теб точно в този момент. Колко много поводи да се усмихнеш имаш точно в този момент. Усмихни се, изпитай благодарност за прекрасните неща, които имаш в момента и се впусни да живееш един възхитителен, магичен, дъгичен, прекрасен и меден ден. А когато усетиш едно от тези три неща, не му давай толкова много значение, не му давай толкова много енергия. Кажи му, не, ти си до тук, не благодаря, не няма нужда, аз нямам нужда от теб в момента, аз нямам нужда от теб в момента. И след това насочи отново вниманието си към нещо прекрасно и продължи в твоя магичен ден. Вълшебен да е денят ти. До скоро от мен. Чао, чао!